Връщаме се в студиото на темите, но с бизнес акцент. Компютърен специалист и лекар са най-предпочитаните професии в България през последното десетилетие. Интересът на обществото към доскоро предпочитани длъжности като адвокати, митничари, политици, журналисти, обаче спада, показват данни от проучване на агенция Alpha Research, проведено в периода 12-22 юни сред 1024 пълнолетни българи от цялата страна. Тези данни ще коментираме в студиото с господин Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите в Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Предполагам, че очаквано за вас, че тези професии оглавяват тази класация. Да, очаквано е. Някои при лекарите, те винаги са били нещо, което е ценено в обществото. В известен смисъл обаче спада малко рейтинга на лекарската професия поради проблемите, но все пак тя си остава една от най-желаните професии. Водещото за компютърните специалисти е заплащането, така ли? Не сам. Според мен започва да се сменя модела на мислене на българина по отношение на избора на професии. Докато преди се предпочитаха ръководни позиции, предимно в сферата на хуманитарното образование, бизнес администрация и така нататък, сега вече започват да се проявява интерес към високотехнологичните професионални области, където има възможност както за високо заплащане, така и за една устойчива заетост в годините. Така че водещо е заплащането, естествено, но и вече има и вътрешна мотивация и интерес на моите хора, които се насочат към тия професии. Освен това, не е за подценяване при тях и тяхното мнение за реализацията им в чужбина. Добре, но вие казвате, ето лекарите остават в челото на най-желаната професия, но завършилите пък не виждат реализация у нас и ние подготвяме кадри за богатите икономики на Запад. Да, напълно сте прави. Огромният проблем е и този спад в отношението към лекарската професия започна с някои изменения изобщо в системата на здравеопазването. На практика нашите лекари са много ценени навън, но навън им се предлагат по-добри финансови условия и нещо важно за тях, много добри възможности за квалификация, за специализация, квалификация. Това е един продължителен период при тях. Той е цял живот, както се казва. Цял живот. Те се преквалифицират. Да. И преквалифицирайки се навън, те не се връщат. Веднага имат предложения. Така че на практика ние сме нещо като инкубатор за кадри. Една от най-бедните държави в Европейския съюз. Даваме най-ценното нещо, човешкия си потенциал. Има ли спад към тези кадри, които се бълваха на килограм, както казвахте вие, прависти, икономисти, други хуманитаристи също така? Икономистите, икономиката, действително там са най-много местата в университетите, продължава да си стои на трето място. Тя е търсена от моите хора и няма нищо лошо в това. Въпреки, че все пак трябва да се прецени качеството на университетите, които преподават, особено на филиалите на някои университети. По отношение на вече някои административни длъжности, позиции, свързани с митници, с държавна администрация, политически науки, право, е налице известен спад поради това, че действа точно този феномен. Преди си мисли, че автоматично да станеш митничар означава богатство или да станеш адвокат, те чака богатство и много възможности. Сега вече има прекалено много кадри на този пазар. Започнаха да се отрезвяват хората, които са избрали тези професии, защото не е така лесно да пробиеш в адвокатската практика. Трябва да минеш един много дълъг път и да специализираш и да работиш в различни кантори с различни адвокати. А и да не забравяме, че и новите технологии влияят върху тази професия. Вече са създадени такива системи за анализи на бази данни, анализи на нормативни актове, които много по-блестящо от човешки ум могат да покажат съответствие, несъответствие в съответни факти, в съответна нормативна уредба. Така че базовата адвокатска работа, например, която е обръщане на много документи, търсене на различни аргументи, факти, позоваване на различни клаузи от закона, това чудесно може да се върши от машината.
Добре, да попитаме, обръща ли се негативната тенденция доскоро да се насочи вниманието на моите хора към така дефицитни специалности, като инженерните и техническите, както беше преди години? До някъде се обръща, но преди всичко наблюдаваме интерес към IT сектора, да. Информационни и комуникационни технологии. Все още изключително важен е сектора на мехатрониката, изобщо роботика, мехатроника, автоматизация. Високотехнологичните производства, индустрии, наноматериали и в медицината също излизат на преден план специалисти с техническа и медицинска подготовка, хибридни умения. Все още недостатъчно се популяризират новите тенденции в професията. Изобщо никой не ги изследва тия нови тенденции. Ние имаме един остарял списък, примерно, на професии и специалности в средното професионално образование, който е от десетки години. От 80-те години, да. Сигурно. А само след 10-на години вече около 50% от тия традиционни професии или ще са на път да изчезнат, или ще изчезнат. На времето имаш такава професия матричар. На матрица пластмасови изделия се правиха. Предполагам, че това отдавна вече го няма, сигурно. В друг аспект. Сега се нарича, примерно, ако говорим за екструзия, примерно алуминий производство, те са ни автоматизирани системи, екструдери, където почти всичко, което се изисква подготовка по автоматизация, компютърни системи, съвсем друго качество на подготовката. Същото и в информационните технологии. Там много неща ще се променят. На преден план излизат мобилните приложения. Ще се търсят много анализатори на големи бази данни, на големи данни. Той може да съчетава медицинско образование с статистика или с информационни технологии. Много започват да се търсят вече специалисти по киберсигурност. Изключително интересна е тази тенденция с 3D принтирането. Тя ще залее света и го залива в момента и във всички области, дори в кулинарията. Намира приложение и в строителството, и в машиностроене на много места. Ние нямаме в момента изобщо подготвени специалисти. В момента сектора, свързан с електромобили, има изключително остра потребност от специалисти, които и да са по поддръжка на електромобили и да поддържат тази преносна мрежа, където да се зареждат. Поели сме ангажименти в рамките на Европейската общност да изградим такава мрежа за зареждане на електромобили. Не могат да се намерят специалисти. Ако сега тръгнат да се подготвят, цикъла на обучение 5-7 години. Ние закъсняваме спрямо тия нови тенденции в индустрията и в професиите. Ако до сега говорихме за тези професии, които са най-желани, кои са на обратния полюс? Учителите, полицаите? Всичко това, отношението към учителите, отношението към полицаите, нагласите по-скоро, се дължи до голяма степен на така, това, което се случва в обществото. И в известна степен и на възнагражденията, условията на труд. Изобщо тези по-новите, младите поколения, много интересното е, че изследването показва, че много не им се иска да се насочат към преподавателски професии. По-скоро търсят някакви по-динамични професии. Но и при учителите, и при полицаите, обществото ни, държавата в дълг. Трябва да се направи всичко възможно да се популяризират, да се търсят ценностни модели, които да се представят и да се насочват. Сега има една много интересна нова специалност, гледах в една от професионалните гимназии, свързана с криминология, криминалистика. Още отрано се насочват деца към нея, които проявяват интерес. И точно такива интелигентни хора ни трябват в тия системи. При учителите голямия проблем е свързан с новите технологии. Имаме преподаватели в професионалните гимназии, но те са подготвени по преди 20-30 години по стари технологии, които вече не са адекватни, не отговарят на новите изменения. Откъде ще намерят? Трябва да намерят и компютърни специалисти, трябва да намерят и инженери, автоматизация, и специалисти по мехатроника, роботика. Тези хора биха могли да взимат много високи възнаграждения и да вземат добри позиции извън образователната система. Трябва да се търсят начини да се привлекат. Те не могат да бъдат приравнени към всички
останали учители. Разбирате, и трябва да се подхожда диференцирано. Но, за съжаление, не се работи. Не, този проблем наистина чука на вратата, защото в следващите 10 години повече от 50-60% от учителите ще настъпят, ще навлезат в пенсионна възраст. Застаряват, да. Да, и няма кой да преподава на децата, така или иначе това даже ще упредо... Същото и с езиците, да. Не само, във всички сфери, които са свързани с образование, всичките там предмети, имам предвид, че това опира и до елемент на националната сигурност. Ако няма кой да преподава на децата, тогава какво прави? Но да насочим вниманието и към това, че вие стоите в основата на платформата My Competence. Ние друг път сме говорили и тук в студиото за това. Тя придоби голяма популярност. Да ни кажете сега вашите наблюдения. Кои са най-честите ползватели на My Competence? Ами пак, за съжаление, ще спомена някои от секторите, за които говорихме. Високотехнологичните сектори. IT сектора е на първо място и по електронни обучения, които се преминават в системата, и по проучване на компетентностни модели, и оценки с тестове, електронни тестове. Индустрията също, от образованието напоследък почти по-голямата част от университетите насочват студентите да преминават през различни системи за оценка, за обучение. Така че да имаме някъде около 300 000 потребители и организации и физически лица. Имаме от чужбина, интересно, че се увеличава брой, може би, българи в чужбина, които ползват системата. Които проверяват пак своите компетенции. Които си проверяват своите, защото те могат да проверят и компетенции на европейския пазар на труда. Системата дава възможност към ЕСКО, една европейска система, която дава стандарти за компетентност. Стремим се да я надграждаме вече, тази система, да разширим броя обхвата на секторите, на длъжностите в нея. Предстои ни такъв проект, всеки момент ще стартира. Но и в този период ние усвоихме два проекта, развиваме. Единия го завършихме с агенция по заетостта, разработваме компетентностни производства, профили на безработните, на търсещите работа лица, където подпомогнахме с инструменти специалистите от агенцията, да могат да оценяват, да могат да ориентират, да консултират много по-адекватно на качествата на хората, които ги посещават. А другия проект е съвместно с Румъния, с Констанца, още няколко общини, Велико Търново, България, в областта на трудовата мобилност. Опитваме се в трансграничния регион България, Румъния, в тия области, за които казах, Добрич, Русе, Силистра, Велико Търново и от Констанца, граничните общини, да създадем общ пазар по отношение на трудовата мобилност. Регистрираме предприятията, които имат потенциал, длъжностите, които са с потенциал за трудова мобилност, и разработваме компетентностни каталози на тези позиции. Както се казва, взаимно да си помогнем. Така че да, взаимно да си помогнем. Така че те търсят един определен тип кадри, който могат да намерят при нас. Ние търсим определен тип кадри. Въпрос е да създадат условия хората да бъдат информирани и да нямат притеснения, когато преминат границата, отидат на работа в другата страна. Благодаря ви, господин Томов, за този разговор. Желая ви успех. Интересни неща казахте. Ориентирахте младите поне какви са перспективните професии в близките няколко години. Това бяха бизнес темите. Благодаря, че бяхте с нас и тази вечер.